Марина. С Жерар седяха в ресторанта Градина, когато Герт, Карла и Енрике пристигнаха. Докато се разменяха обичайните целувки, го вдиша. Мирис на слънце и океан. Беше го доловила онзи ден, на бъгито, притиснала се към гърба му. Будеше се нощем и опитваше да се го припомни, да го открие в паметта на обонянието си, да го съхрани като нещо невинно, задигнато от него. Малка кражба, в която няма нищо престъпно, нищо грабващо. Жерар, както обикновено, даде начален тласък на разговора. От Фрайбург и Германия, през Брюксел, Фуертевентура и сърфа до запознанството им. Оставя му инициативата с облегчение. Това беше едно от първите неща, които я привлякоха в него. Способността му да владее положението по един спокоен, неналагащ се, но задаващ насока начин. По-късно, когато живяха заедно, това й позволяваше да обитава онзи свят, разположен във времепространството на миналото, но интензивно и целенасочено преживяван от нея като настояще. Жерар, настоящето, без да съзнава, се беше превърнал в най-добрия пазител на миналото й. Със своята естествена общителност гарантираше ненакърнимостта на мълчанието й и неприкосновеността на света, скрит зад него. Тази вечер следеше разговора. Не толкова думите, колкото изражението на лицата и очите, реакцията, движението на ръцете. Междувременно, с половин час закъснение, беше пристигнала и писателката. Извини се с нещо, което имала да допише. Седна до нея, на място, на което до тогава седеше Енрике, но галантно и го отстъпи. Поръча си чаша бяло вино и салата и се включи с лекота в разговора. Бяха се разположили така. От единия край – Жерар. От лявата му страна – Марина. От дясната – Герт. До нея – писателката. До Герт – също писателката – Карла. В другия край на масата между Карла и писателката – Енрике. Разговорът се движеше като топка, която тримата мъже и Карла умело си подаваха. Писателката също успяваше да хване топката, да я завърти замислено в ръцете си и да я изпрати ненадейно в неочаквана посока. Чувстваше се като безгласен съдия в тази игра. Съдия, който само наблюдава и регистрира, но не се произнася. Жерар беше в стихията си. Компанията на младите определено му беше приятна и идеята да бъде прият от тях, да ги накара да се чувстват добре, очевидно го стимулираше. Герт изглеждаше уверен. Гласът му беше оживен. Усмихваше се. Всеки път, когато погледите им се срещаха, в нея прииждаше топлина и се питаше дали лъскавостта, която вижда в очите му, е за нея или му е присъща. Карла се включваше убедително, споделяше гледни точки, но изглеждаше замислена, дори когато се усмихваше. Очите й търсеха отговор на неизказани въпроси. На моменти ги усещаше върху лицето си, като гасеници, лазещи, опипващи, изучаващи. Отговаряше и кратко или я игнорираше. Енрика беше отпуснат, засмян, шеговит. Тонусът му видимо се повиши с появата на писателката. Тъмните му очи астралкаха и се задържаха малко повече от нормалното. Тя пък проявяваше интерес към всички и слушваше ги и реагираше с прибатлива сдържаност. Постепенно групата се раздели на две. Жерар, писателката и Карл от едната страна, Енрике и Герт от другата. Марина остана по средата и долавяше фрази от двете страни, в зависимост от това, на къде насочеше вниманието си. Вляво доминираше гласът на Жерар, вдясно на Енрике. Забеляза, че ако мести вниманието си, последователно от едната група към другата, се получава нов разговор, достъпен само за нея. Германските подводничари отивали в Хандия да разпускат. Можем да отидем на този плаж утре. Густав Винтер, не сте ли чували? Да я купя тази дъска, какво ще кажеш? Съмнителна история и неясна. Дори да е така, мисля, че се струва.
Но все пак не случайно старата столица се казва Бетанкурия. Безкрайно лято, много ми хареса. Представи си ни един ден така да се движим след лятото на сърфовете си. Как ти звучи? Срещнал втората си съпруга тук, много по-млада от него, и построил замъка в Хандия. За какво ни е да бием толкова километри, като тук имаме всичко, което ни е нужно? Безкрайен сърф сезон. Извини се, стане и тръгна към хотела. На излизане се погледна в огледалото на туалетната. Беше в жълтата рокля, която допълнително подчертаваше тена й. Джерар казваше, че кожата й има меден цвят. Вгледа се в лицето си, но не в чертите, а в изражението. Откри нещо ново. Или може би добре забравено старо. Сянка на мечтателност. Сянка на надежда. От 3 години обитаваше само миналото. А пространството на мечтите е винаги бъдещето. Да гледа напред за нея беше станало необичайно и поради това вълнуващо и малко плашещо. Отново се почувства бременна. В утробата и като дете се беше загнездило усещането, свързано с момчето. Герт. Въздъхна. Излезе от туалетната и се изправи лице в лице с него. Той стоеше в коридора и я гледаше. Тръгна право към него. Мълчаливо, невинно. И когато почти го достигна, готова да каже нещо учтиво и незначително, той вдигна ръка и я погали. Погледна го застинала. Всичко спря. Остана само този миг, в който ръката му се плъзна по шията й, раменете, гърдите. Леко и нежно описа контурите й. Обгърна кръста й и я притисна. Тялото й настръхна под движението на ръката му. Усети устните му, пеперуденото им докосване. Стояха неподвижни с участено дишане, малка вечност. Изведнъж чуха стъпки. Той се отдръпна и се шмугна в мъжката туалетна. Марина се опря на стената, за да преодолее вълнението, да се събере, да се върне. Появи се писателката. «Добре ли си?» – загрижено попита. «Да, да, нищо ми няма, само малко. Съм замаяна, от виното». Писателката гледаше в очите. «Много хубаво вино, наистина», каза след кратка пауза. Обратно на масата, Марина се опитваше да изглежда естествено, т.е. сериозна, вглъбена, неутрална. Полагаше усилия да скрие щастието, преливащо в нея безсрамно, дръзко, греховно. Жерар протегна ръка, хвана нейната и леко я стисна. Улови погледа на Карла, напрегнат и все така питащ. Попитай нещо за центъра и за духовни практики в Фрайбург, за да овладее тази вълна, да насочи вниманието си другаде, да го вкара в рационална рамка. Карла заобяснява, но тя не чу почти нищо. Кимаше заинтересовано и научкваше точните въпроси. Герт седна до Карла и обгърна талията й с ръка, наблюдавайки Марина. Тя избягваше погледа му, доколкото може. Но усилието беше твърде голямо. Чувстваше се гола и очакваше с ужас мига, когато някой ще забележи и ще го изкрещи. Извини се с умората си, сбогува си и тръгна към хотела. Някой зад нея извика името й. Писателката. Настигна я. В неделя преди обед ще бъде при Емилиан, на Ел Кампанарио. Ела, ще ми бъде приятно, каза. Добре, ще се чуем. Извинявам се за тази вечер. Не ми е добре. Не беше заспала още, когато Жерар се прибра. Стискаше очи в тъмното и го слушаше как се съблича. След малко се мушна в затопленото легло. Прилепи тялото си до нейното и я взе в прегръдката си. Усети винения му дъх в лицето си. Започна да я целува. Настоятелно, страстно. Писателката. На сутринта след вечерята с новите и позната замина за Пуерто дел Росарио. Първите дни на острова я бяха въвлекли в двойна динамика. Бавност, в която времето изтича безусетно. Беше дошла с цел, но островът се смееше в лицето. Моите планове за теб са други. Харесваше й. Много й харесваше да му се оставя на него и на това, което й поднасяше. Беше различно от препълнения календар в смарт-телефона. Унамуно също й напомняше за себе си от книгите, които беше донесла. Всеки път, когато погледът й попадаше върху тях, изпитваше вина и неудобство,
сякаш го предаваше. Най-после се върна към първопричината за пътуването си. Книгата Унамуно. Две негови статуи, една в началото на улицата и една пред къщата музей, го вписваха не само в духовните, но и в физическите реалии на острова. Жената от музея я посрещна любезно. Тръгнаха и стаите. Погледът на писателката премина през старинните дървени мебели, издълженото огледало с поставка, единичното легло с бяла покривка от плетена дантела, люлеещия се стол и се спря на бюрото с малка настолна лампа. Две мастилници и поставка за перо. Снимка на Унамуно с друг мъж и две деца, изписани с почерка му листи. Разпоредителката й посочи две птици от вестник, каснали сред вещите на бюрото му. Непрекъснато е правил хартиени птици, каза, и дискретно се отдалечи. На тръгване се купи от Фуертевентура до Париж, написана по време на престоя му в Париж, и писмата от изгнаничеството. Когато чу, че пише роман за него, жената извади още една книга и усмихнато я подаде. Подарък. Казваше се Унамуно. Статии и дискурси за канарите. Знаете ли, говори се. Гласът се снеши и стана заговорнически, все едно споделяше грижливо пазена тайна. Говори се за млада жена, писателка като вас, която го последвала тук. Дошла в хотела, но той я отпратил. Помолил рецепционистката да я приготви, докато дойде следващият кораб.